Галилея светлина изгря, за едни от мъж, а за друг е цар. Бунтовник правеш чудеса, Исус Христос Назарянина. Той знаеше, че предстои от грях и гроб да ни освободи. Човек без грях трябва да умре и гнева на Бог да понесе. Петък мина, неделя идва, не губи надежда, неделя идва. Врагът е сразен, смъртта е безсилна. Петък мина, неделя идва. На войници даде да го отведат. Той целувка предаден беше на врага. От цялата тълпа презрян, като агне за клане той мълча. Към Голгота носеше кръста си и кръв проля да ни освободи. Пироните влизаха в плътта, но в сърцето му прошка за света. Петък мина, неделя идва, не губи надежда, неделя идва. Врагът е сразен, смъртта е безсилна. Петък мина, неделя идва. Последен дъх пое с наведена глава, Синът на Бог и човек умря. С кървави ръце и сълзи на лице положиха го в гробата. Но това не е края, о не, това не е края, о това не е края. Ето какво се случи след това. Жените дойдоха рано сутринта и ето отвален беше камъка. И ангел Божий попита ги: защо търсите живия сред мъртвите? Той е жив, той е жив. Алилуя, Господ е жив. Пей хвала, прослави. Алилуя, Господ е жив. Той е жив, той е жив. Алилуя, Господ е жив. Пей хвала, прослави. Алилуя, Господ е жив. Алилуя, алилуя. Петък мина, но неделя идва. Алилуя, алилуя. Сега Исус стои отдясно на Отца. Цялото небе пее му хвала. Ние чакаме да се срещнем с Христос
От църква радвай се, скоро идва Той.